Please notice that in the scripture reading, моля, обърнете внимание, че в тези пасажи от писанията, 2 Тимотей, 4 глава, имаме три стиха, 8, 18 и 22. И тези стихове стават главната структура на този конспект номер 5, който е последният на тази конференция. И аз се нуждая от определено време, за да премина през този конспект, защото има неща и въпроси, които изискват нашето внимание и нашето разбиране. Но все още, така или иначе, искам да кажа нещо в началото, което ни дава повече разбиране за това как победителят е описан от Павел, завършващ своя курс, своята път. В четвърто съобщение ние подчертахме воюването на добрата война, завършването, нали, извървяването на пътят. И другото нещо, което казахме, беше в седми стих: аз опазих вярата. Но след като той заповяда на Тимотей в 5 стих да завърши своето служение, аз отново подчертах, Павел не каза: завърши моето служение. Когато Павел говори за неговото служение в Деяния 20-24, той осъзна, че това беше негов дял от новозаветното служение, което беше дадено от Господа на него самия. И сега той завършваше своят живот, своята работа, своето служение, своята служба, и той заповяда на Тимотей напълно да завърши своето си служение. И преди, нали, седмия стих, когато ето говорим за воюване, за пътят и за вярата, Павел каза нещо, което трябва да обърне и да привлече нашето внимание. Той каза: аз съм винаги изливал себе си във времето сега на моето и моето. Времето за моето заминаване е скоро, близо. Аз вече имаше на предвид във всеки един момент, когато пише това послание, с съзнанието, че часът, времето на неговото заминаване беше дошло. Той каза: аз вече съм излял себе си. За какво говореше той? И защо той спомена това? Със сигурност Павел е имал, би трябвало да е имал намерение това да бъде полза за Тимотей. И сега ние имаме написаното слово, като разкрито пред нас, със сигурност това трябва да е слово към всеки един от нас, за всички нас. Аз вече съм излял себе си върху жертвата. Това изражение, излял себе си, се отнася за жертвата на възлияние. И в Левит много внимание, даже няколко глави, е отдадено на няколко главни приноса и жертви. Жертвата на завсеизгаряне, хлебният принос, мирният принос, приносът за грях, приносът за престъпление. Но в добавка имаше и движимият принос, който беше и възкресението, също така възвишаемият принос, който беше възнесението, и също така беше наречен принос за благодарение, но дори в добавка на тези приноси имаше един принос, който беше наречен приносът на възлияние. И този принос на възлияние беше вино.
То е само вино, не вода, не мляко, вино. И това вино беше излято върху основните жертви и приноси, особено върху жертвата за всеизгаряне. Така че всичките приноси и жертви типизират Христос. Аз вярвам, ние разбираме това. И това ни помага да преживяваме Христос като реалността на тези и на всичките жертви всъщност. Сега ние трябва да осъзнаем, че жертвата на възлияние също типизира Христос. Нека да кажа много накратко. Аз ще повторя. Жертвата на възлияние беше изливане на вино. И виното е произведено от гроздето на лозата. Така че има лоза, която произвежда грозде, и гроздето, което наистина е смачкано, то произвежда вино. И когато ние виждаме от Йоан 15 глава, истинската лоза е Христос. Истинското вино е Христос. И лозата обозначава живот на жертва. Защото следствието, резултатът е не да бъде само просто нарастване и принасяне на плодове, но плод, който е роден, за да стане една жертва на възлияние. Така че гроздето, което е смачкано, то се смачка, за да освободи и да даде вино. Знаем от Матей 9 глава, където Господ говори за новото вино. Виното обозначава Христос като Божествения живот, да бъде наше вътрешно наслаждение в времена, наистина истинско наслаждение вътре в нас. Ние преживяваме Христос и Той наистина се смесва с нашето същество, Той ни задоволява. Това е наистина просто едно много дълбоко наслаждение с голяма благодарност и хваление и славене на Господа. Сега с цел вярващият, аз говоря по принцип, за да стане жертва на възлияние, принципът е абсолютно същият, както беше конституиран от самият Христос като реалността на жертвите. Знаем от Евреи 10 глава, че беше Божията воля Христос да дойде и да замести, да измести жертвите и приносите със себе си. Той да стане тяхната реалност, защото Той е. Така че Христос, самият Христос, Той е всичките жертви. Жертва за всеизгаряне, която да разреши нашия проблем, за това, че не сме с Бога и за Бога и така нататък. Хлебният принос, ние не трябва да минаваме през това сега. И жертвата на възлияние е нещо, което е произведено за Божието задоволение, за Божието удоволствие. Когато Павел каза, че той е излял себе си, той се отнасяше към жертвата на и за възлияние. И малко преди това, той, преди да напише второ Тимотей, той написа, малко преди това написа Филипяни, и във втора глава той се фокусира и той фокусира всъщност нашето внимание на жертвата на възлияние. И Павел отбеляза, че той беше жертва на възлияние, която беше излята върху основната жертва и принос, която беше вярата на светиите. Така че краткото слово на Павел отбелязва един друг аспект, друга страна на това да бъдем подготвени за завършикът на епохата, за идването, за присъствието, парусията на Господа. Това не е само просто да пазим вярата,
не само да воюваме доброто воинстване, не само да завършим нашия път, нашия курс, не само да разпалваме духът на дарбата, която е вътре в нас, нещата, които ние вече говорихме за тях, по един начин на представяне в четвърто съобщение. Също така Павел е един пример, един модел. Какъв чудесен начин да завърши своя живот, да излее своето същество и дори като истинско преминаване, негово заминаване пред Бога. Това беше една жертва на възлияние. Това беше крайното действие на служението и поклонението. Но това не е нещо, което може да направим нашия ум да мислим за това или да бъдем. Ние трябва да преживяваме Христос като виното, като истинската лоза, като лозата, която и да пребъдваме в Него и да живеем на един живот на общение, на живота в лозата. Тогава ще имаме този живот на лозата, който е живот на пожертване, собствения живот. Това е нещо наистина непознато до сегашния ден в културата на Съединените щати, да пожертваш. И ние сме способни да живеем такъв живот, наслаждавайки се на Христос, като на новото вино, за да конституира нашето същество. И след това в определеното от Господа време, което е било запазено за нас от самия Него, ние ще бъдем изляти в смисъла, в контекста на живота на тялото, на църковният живот. Така че след като Павел говори относно това, той продължи и каза, аз воювах доброто воюване, доброто воинство, аз завърших курса, аз завърших и зарях пътя, аз опазих вярата. И сега идваме към 8-ят стих, който е в римско първо, като заглавие. От сега нататък се пази за мен венецът на правдата, който Господ, праведният съдя, ще ми въздаде в онзи ден. И не само на мен, а и на всички, които са обикнали Неговото явяване. Нека да обърнем внимание на някои от важните главни думи. Праведност, корона, венец, праведност, праведният съдия в онзи ден обикнали неговото явяване. Сега под точките с някои подробности служат, за да този стих да бъде разкрит пред нас. Точка А казва: венецът или короната е символ на слава, която е дадена като награда в допълнение към Господното спасение. Така в древни времена, олимпийските игри или други атлетически състезания, победителят, този, който спечелваше състезанието, получаваше един вид корона или венец. Корона или венец на слава, като награда. Само победителят получаваше венец или корона. В добавка на Господното спасение или като добавление, това е наистина този, който побеждава в това състезание. Така че този наистина, който тича на това поприще, това просто, ако учим така, това е едно грешно учение. Но някои настояват и постоянстват, че всички вярващи ще получат венец, че всичко от благодата.
Това не е въпроса на спасението. Това е нещо добавка. Това е нещо повече, което е добавено към спасението. Ние ще видим относно това. Ние говорим за царството. Това е за той, който е тичал на попрището. И аз искам да ви напомня, аз се надявам, че това е окей, че попрището, на което тичаме, или състезанието, в което тичаме, това не е едно съревнование. Ние не сме в... не се съревноваме един с друг. Ние не избираме този човек, тази личност или другия, да размишляваме за себе си по този начин или всички тия неща. Не, не. Това е изцяло не в... ние сме в Божията икономика. Ние сме в едно състезание, което е поставено пред нас. И победителят е този, който просто завършва своя курс и завява своя път. Просто продължавайте целият си живот, независимо какво се случва. Вие ще завършите пътя, ще завършите вашия курс. Ние не сравняваме себе си с другите. Ние не измерваме нашият път с техния път. Техният с нашия. Ние трябва да отхвърлим всичко това нещо и да бъдем концентрирани на себе си. Не, да не бъде това. Ние просто подчертаваме, това беше подчертано в четвъртото съобщение, но състезанието, което е пред нас, Павел казва в 20 глава, 24 стих на Деяние, моят път, моят курс, първо, второ и три под точка А. Тази награда не е нито благодат, нито е спасение чрез вяра. Но е награда на правдата чрез работа. Ние трябва да бъдем наясно. Нашето спасение включва единствено работата на самия Христос. Ние сме спасени чрез благодат, чрез вяра в Христовата изкупителна смърт и възкресение. И ние просто вярваме в Него. И Христос става наша праведност. Но има друга страна на нашия християнски живот, която се вижда в притчите в Матей 25 глава, особено тая, която беше за служителите, слугите и техните таланти. Какво ще кажем за нашето служение, работата? Ние сме служители на Бога, ние сме Негови слуги дори. Верни ли сме, за да се погрижим за това, което ни е дадено? Втора точка казва, венецът, короната на правдата, ще бъде присъдена не според благодата на Господа, но според Неговата правда и този, който я присъжда, ще бъде Господ като праведният съдя. Амин. Това наистина трябва да ни впечатли много дълбоко. Когато Христос умря за нашите грехове, Той изпълни праведните изисквания на Бога, защото наградата на грехът е смърт. Ние трябва да видим, че ние сме били родени от Духът. И сега сме в царството, сферата на Божествения живот. И Господ Исус ясно ни учи в Матей 6:33. Търсете първо Неговото царство и Неговата праведност. Сегашната епоха, както видяхме в началото на тази малка конференция, е епохата на благодата. Идващата епоха, епохата на царството, ще бъде епохата на праведността. Накрая, праведността ще изпълни земята. И Господ, човешкият син, е бил определен от Бог Отец да бъде съдя на живите и на мъртвите. И Той е праведният съдя. Ние трябва да знаем тази страна на Господа. Бог винаги е праведен. Винаги справедлив и праведен. Неговата природа изисква той да бъде
това. И той е. Така че царството изисква от нас да живеем Христос като наша праведност. Защото ние ще бъдем съдени от праведният съдя. И венецът на праведността или короната на праведността ще бъде, да, ще бъде нашата праведност, свидетелстваща, че този побеждаващ светия беше верен, внимателен, според Божията праведност. Трета точка. Венецът на правдата, за който Павел беше уверен, е като стимул за инокулатора за преодоляване на деградацията на църквата. Инокулатора като ваксина. Като ваксина. Господното възстановяване е заобиколено от деградиралото, паднало религиозно християнство. Аз не говоря за личности, за хора. Аз говоря за това, което е станало една религиозна система. Победителите са над това и го побеждават. И венецът на правдата ни мотивира. Тя е, която ни кара наистина да го направим. Господи, аз копнея, аз желая да получа тази корона, този венец. Аз искам да живея и да служа по един начин, така че да получа венеца на праведността. И точка Б казва, короната, венеца на правдата е наградата, която ще бъде дадена на всички, които обичат Господното явление, явяване. Спомнете си в 8 стих Павел каза, и не само аз, но всички тези, които са обикнали Неговото явяване. Той не казва всички, които са обикнали Господа. Да обичаме човек, личността на Господа. Да обичаме личността на Господа и да обичаме Неговото явяване. Това има разлика от Господното явяване. Аз употребявам тази илюстрация. И това е, което всъщност се случва като един вид възможност. Аз говоря на обучаващите се. Те имат 24 часа в нормално обучение. 24 часа, които са свободни за тях, започвайки от Господния ден вечерта, до вечерта на началото на нова седмица в понеделник. И обучаващите не трябва да носят техните униформи, да спазват техния график, той е различен. Те могат да се погрижат за някои практични неща. Те могат, може би, да имат различни упражнения за тяхното здраве. И те са водени и направлявани от това, което им е разрешено да правят като обучаващи се. Но на тях им е казано, не отивайте на кино да гледате филми. Не отивайте там. Така че в Анахайм имаше един кинотеатър точно до пощенската станция, до пощата. Нека да предположим, че някой от обучаващите се отива до пощата в понеделник след обяд, когато се връща и излиза от пощата, една група обучаващи се идват и излизат всъщност от самото кино, от кинотеатъра. Аз казвам, те няма да харесат явяването на този брат, който е като учител. Те обичат този брат, но те са засрамени. Те не са се покорили и сега наистина ние получаваме едно дисциплиниране, което е правилно. Аз се надявам, че ние можем да видим, поне това, което знам, не се е случвало никога, но вие виждате разликата, нали? Ние трябва да обичаме Господото явяване, явление. Когато вие наистина обичате някого и дори
отдалеч. И когато отивате на летището и чакате за този за човек, за да се завърне, там, ти не можеш да бъдеш там точно на вратата, но в щатите, нали, ти просто чакаш той да се появи. Ти си толкова щастлив, когато той се явява, когато той идва и когато ти го виждаш. От имаш една такава специална радост и изразяваш любов по един истински начин, по един начин, който наистина е добър. Ние се не обичам, ние се нуждаем да обичаме Господното явяване. Точка 1. Господното явяване, неговото идване отново е предупреждение, насърчение и стимул за нас. Амин. Това е много балансирано. Това е едно предупреждение. Това ще се случи, когато ти не го очакваш. Но също така е едно окуражаване. И това е наистина едно мотивиращ фактор за нас, който ни мотивира. Втора точка. Ние трябва да обичаме Господното явление, явяване. И да гледаме към Него с очакване и радост. Амин. С очакване и с радост. Амин. И аз просто говоря главно така сега. Има толкова голям число християни по цялото лице на земята. Милиони, милиони. В Господното възстановяване ние определяме всичките държави, десетки хиляди. И Господ знае растежът в живот, духовното състояние на всеки един от нас и на всички нас. И Той знае кой има, кой гледа напред и очаква Господното явяване с едно очакване и радост. Затова ние се нуждаем да се обърнем към Господа, да го наблюдаваме, да гледаме към Него, да му позволяваме Той да свети в нас, дори да се обръщаме към Него. О, Господи, изработи в мен не само любов към Теб, но любов към Твоето явяване, към Твоето явление, Господи. Точка 3 е много специална и много сериозна. Защото се основава на 10 стих, където Павел казва: Димас ме остави. Това беше един съработник, който остави Павел. Изостави го. Павел беше в опасност. Павел беше, скоро щеше да бъде убит. И след това Павел не просто каза: Димас ме остави. Той даде причината, той показа, посочи причината защо го остави. Той каза: Димас ме остави, изостави ме, защото той възлюби сегашната епоха. Той беше съработник. Когато той дойде при него, той обичаше неговия той обичаше своя душевен живот в сегашната епоха. О, той обичаше сегашната епоха. Какво е това? Какво означава това? Целият свят и всичко, което е в него, е част от сатанинската система. Където, независимо дали е вода, храна, обличане, обучение, медицина, образование, бизнес, работа, каквото и да е, всичко това е част от сатанинската система. И тази система е била в съществувание за хиляди години, но има различни епохи, различни периоди от време. И през тези периоди от време врагът е активен по един специфичен и специален, особен начин. И във всяка една такава епоха има идеи и вярвания, които циркулират и определят културния климат и атмосфера на тази епоха. Като един възрастен човек, аз мога да сравня сегашната епоха в Съединените щати с това, което беше преди 10 години, преди 12 години, преди 40 години, дори преди 60 години.
И наистина това радикално е променено и се е променило. И ние ще бъдем много глупави и не мъдри, ако мислим и имаме доверие в себе си да мислим: о, Господи, аз обичам Твоето явяване, аз не обичам Твоята епоха. Ако вярваме в себе си и да мислим: добре, ние знаем ситуация, аз искам да бъда внимателен, да не бъда специфичен. Където е имало църкви, които са били преследвани под различни обстоятелства, и особено някои от съработниците и служещите братия и водещите братия, които са били затваряни. И това стана като един изпит, като един тест за тях. Много могат да кажат: аз нямам какво да правя с този човек, нямам нищо с него, аз не познавам този човек, аз не съм съгласен. Да, всичките обвинения срещу теб са правилни. Защото те обичат нещо. Те ще го спасат това нещо и те ще позволят на себе си да бъдат, да стоят в тази епоха. Това е нещо много остър, много остър контраст, нали? Аз говоря, особено на младите, но аз говоря на всички нас. Какво ще възлюбите вие? Сегашната епоха ли? Сегашната епоха на тази световна система с нейните ценности, идеи, мисли и вярвания? Или вие ще възлюбите Господното явяване? Сега ще прочета третата точка. Да обичаме Господното явление е в контраст с обичането на сегашната епоха. Светът, който е пред нас. Четвърта точка. Ако обичаме Господното явяване, ние ще застанем на Негова страна, а не на света. И ще воюваме за Неговия интерес. Амин. Вие знаете, в Съединените щати, в страната, държавата, в която аз живея, ние трябва да воюваме за Божия интерес. Сега има учение в училищата, където няма такова нещо, че Бог създаде човешките същества като мъжки и женски пол. Вие можете да отидете където искате, нагоре и надолу, навсякъде. Бракът сега не е просто между мъж и жена. Сега определени лидери на различни групи в последните два дни казаха: ние трябва да разрушим всяко нещо, свързано с християнството, всяко нещо, свързано с Исуса. И това е, което се случва сега в тази страна. Говорим за Америка. И в средата на този хаос и беззаконие, ние не можем да бъдем неутрални. Ние не можем да бъдем пасивни. Ние трябва да вземем страната на Господа и на Неговото явяване. И ние трябва да застанем срещу течението на тази епоха. И ние трябва да воюваме за Божия интерес, за Божията и за Божиите истини. Точка 2, Римско 2, се основава на 18 стих от 4 глава на 2 Тимотей. Господ ще ме избави от всяко дело на лукавия и ще ме спаси и въведе в небесното си царство, на когото да бъде слава в вечни векове. Амин. Има скъп брат, аз си спомням, той беше доста по-голям от мен и той служеше верно в определени местности за десетки години. Той беше един главен водещ брат. И много късно в неговия живот той неизцелимо се разболя. И тези, които бяха много близки до него, свидетелстваха това нещо, че той се молише отново и отново и отново Господ да го избави и да го спаси в неговото небесно царство. Колко скъпоценна молитва!
какъв начин да завърши своя живот. Господи, избави ме. Господи, спаси ме в Твоето небесно царство. Точка А. Небесното царство, което се равнява на венеца, короната на правдата, е царството на нашия Отец, царството на Отца, царството на Христос и на Бога и вечното царство на нашия Господ и Спасител Исус Христос, което ще бъде награда на побеждаващите светии. Амин. Това се отнася до проявяването на царството. Проявлението изисква една скрита реалност. То не се е виждало, то е там, но не се вижда. Сега е време тази реалност да заблести, да бъде видима. Ако ние искаме да участваме в проявлението и проявяването на царството и да бъдем в небесното царство като наша награда, ние трябва да бъдем в реалността на небесното царство сега. Бог казва, побеждаващите вярващи ще участват в небесното царство, което е проявлението на небесното царство. Амин. И ние имаме Матей 7:21, много важен стих в Матей 5, 6 и 7 глави. Когато Господ казва в 7 глава, не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но този, който върши волята на моят Отец, който е в небесата. Ние трябва да знаем каква е Божията волята на Отца и да я вършим. Не просто да знаем за нея, но да я вършим. Ние не трябва просто да се надяваме, о, аз се надявам да получа венецът на праведността, аз се надявам да бъда в небесното царство. Добре, това трябва да ни води, да търсим Господа, да бъдем гладни и жадни за Него. Така че да живеем в реалността на царството. И Божието царство е праведност, мир и радост в Святия Дух. Сега под точките. Много от тях са под точка първа. Под точка бъднали. Като праведни, синове на царството, победителите ще светят като слънцето в царството на техния Отец. Чудесен стих. Всички тие, които царуват с Христос, ще светят като слънцето. Сега ние го преживяваме като светлината на живота, но в онзи ден ние ще светим. Две. В небесното царство победителите ще пият от чашата на новия завет с техния Господ. И Господ установи Господна трапеза и всеки един пи от чашата. Той каза, аз няма да пия, докато не съм с вас. Тогава ще пия в царството на Отец. Със сигурност искаме да бъдем там. Аз копнея да пия отново чашата заедно с моят Господ. Трета точка. В царството на техния Отец победителите ще пируват с старозаветните победители. Моисей ще бъде там. Старозаветните победители, пророците ще бъдат там. Ние имаме следващото обучение върху книгата Еремия и плач Еремиев. Аз се надявам, че ще бъда там, за да се срещна с този победител, да срещна Даниил, Исаия, Захария, четвърта точка.
Небесното царство ще бъде за победителите едно радостно наследство. Ние може би имаме някакви спомени на чудесни църковни събрания и тези наистина спомени са чудесни, но най-доброто е пред нас едно радостно наследство. Пета точка. В небесното царство победителите ще наследят вечен живот и за това ще имат по-пълно наслаждение на божествения живот. Да наследим вечен живот е различно от това да имаме вечен живот. Ние имаме вечен живот чрез новорождението. Да наследим вечен живот означава, че ние ще наследим царството като сферата на вечния живот, като награда. Шест. В небесното царство победителите ще влязат в радостта на Господа и така ще спечелят тяхната душа. Ще спасят душата си и ще се наслаждават на спасението на душите си. Не искате ли да чуете тая дума? Много добре, верни и добри слуго, влез в радостта на своя господар. Мисълта тук в шестата точка, която току-що прочетохме, аз се нуждая от известно обяснение. За да влезе в Господната радост и по този начин да спечелим нашата душа, да спасим нашата душа и да се наслаждим на спасението на техните души, той говори техните, но в случая нашите, когато говорим, че ние искаме да бъдем тези, какво означава това? Да спечелят техните души, да се наследят на спасението на техните души. Сега тези, които желаят да изгубят техния душевен живот, да изгубят наслаждението на душата си с цел да следват Господа. И заради Господното име и заради Господа и заради благовестието, както брат Ни, който желаеше да изгуби своя душевен живот, за да се завърне в континентален Китай, за да бъде там. Всичкото това страдание в душата завърши. Ние не сме тук да се опитваме да приложим върху себе си страдание като аскети. Ние сме тук, за да следваме Господа и да вършим Неговата воля. И това ни води към определени наистина душевни наслаждения, които ние трябва да оставим. Нека да бъде така. Ако трябва да страдаме в нашата душа, нека да бъде така. Ние не сме тук да обичаме душевния си живот, да го защитаваме от каквито и да е било болки и страдания. Така че да спасим нашата душа означава да я избавим от страдания, да спечелим живота си, да спечелим наслаждението на нашата душа в царството. И това е наслаждението на спасението на нашата душа. Така че има две категории от вярващи в онзи ден. Тези, за които по каквато и да е било причина, те са спасили своята душа, живота на техната душа. Те са защитили себе си. Те няма да платят цената. Те не са платили цената. Например, някой, който решава да следва Господното водителство, за да отиде на пълновременно обучение за 2 години, през тези 2 години ще има загуба на душевни наслаждения. Факт. Докато сте в обучението, нещата, на които вие свободно може да се наслаждавате у дома си, не са тук, в обучението. Но има и друг вид наслаждение тук. Много те, които завършват и са завършили, могат да свидетелстват, че си заслужават цената. Така че ще има тези две категории, тези, които защитават себе си, мислят за техните деца, да живеят по един внимателен начин, но да не бъдат толкова крайни. О, не, обучението, не. Вземете си вашата работа, оженете се, омъжете се и така нататък.
Нека да продължим. Седма точка. В небесното царство побеждаващите вярващи ще царуват с Христос. С Него. Той е царят, царят на царете, Господ на господарите. Той желая да има съцаре с Него. Ние със сигурност искаме да сме там. Осма точка. В небесното царство победителите ще управляват над народите. Амин. В небесното царство победителите ще управляват над народите. И поради това, че народи ще имат тук и хората ще се раждат през тези 1000 години. И всъщност техният живот ще бъде много по-дълго, отколкото е сега. Те ще живеят дълго. И тези съцаре ще бъдат разпределени над различни градове и райони. И така ние не знаем къде Господ ще ни изпрати, това си е до Него. Той решава за тия неща. Ние не трябва да се опитваме да си представяме, да мислим, но ние ще бъдем тези, които ще управляват като съцаре над народите. Край. Човешкото управление на край е премахнато. Ние ще се освободим от това. И праведното управление на царството ще бъде тук и ние ще бъдем побеждаващите хора, които го представляват. Точка 9. В небесното царство победителите ще управляват над всичките господни притежания. Амин. Господ е наследил всичко. Всеки един. Всяко нещо. Всяко нещо абсолютно. Това е скъпоценно. И ние ще кажем, аз искам да се... Да владея над това нещо. И сега точка В завършва този дял от конспекта. Да получим наградата на Небесно царство, да имаме пълно и крайно наслаждение на Христос по един определен начин. Този специален дял ще бъде награда за Неговите верни последователи. Амин. Аз мога да отделя малко време тук, да имаме наистина това пълно и крайно наслаждение по един определен начин. Не ме питайте какво точно означава специално и крайно и пълно. Аз ще кажа, не знам. Аз просто вярвам на Словото Божие, на думата на Господа. И както ви споменах, когато мисля за Моисей и какво казва Евреи 11 глава, той имаше много големи човешки способности и беше израснал като син на фараоновата дъщеря, може би с съдба, за да бъде фараон, напълно обучен на цялата египетска мъдрост и въобще, която беше в света. И той осъзна, аз не съм египтянин, аз съм евреин. И той отказа тези временни наслаждения на греха и оприличи себе си и видя себе си и направи себе си едно с господните хора и страда с тях. И в крайна сметка той беше принуден да напусне. И той беше усъвършенстван и обучен от Господа. И той вярваше в невидимия. И той знаеше това, което аз мога да се насладя тук в Египет, е само за този човешки живот. Това не може да се сравни с радостта, която е поставена пред мене. И радостта, която е пред мене, тези думи ми напомнят на Евреи 12 глава. Господ беше на кръста. Радостта, която беше поставена пред Него. Ние просто знаем и упражняваме вяра за това крайно наслаждение, че това крайно наслаждение очаква по един особен начин. Този дял ще бъде наградата на Неговите верни победители. В Матей 25 глава Господ употреби думата верни. Добре, сторено, верни слуго. В Откровение 17 глава 14 стих ние имаме една картина на Господното завръщане, за да се разправи с
антихриста и неговите армии. Той е победителят, Христос е победил и тези, които са с Него, с Господа, и Словото казва, те са наречени избрани и верни. Те също ще победят. Верни. Това, което Господ цени, е верността. Да предположим, че този слуга, който получава единия талант, вместо да го зарови и да го скрие, той каза, Господи, ти ми даде един талант и аз употребих този талант. И сега, ето, Господи, аз имам два таланта. Господ няма да каже, само два? Този имаше 5 плюс 5, 10. Не. Но един талант е един. И той, който има още един само, ще получи абсолютно същата награда. Голямото множество светии сред нас имат един талант. Само Господ знае. Но моето впечатление е, че брат Ли, може би имаше 5 таланта. Аз не знам някой друг като него. И ако има, слава на Господа, амин, добре, окей. Но не презирайте единия талант, който имате. Вие имате дял, който никой друг няма. Аз казвам на обучаващите се отново и отново и отново. Ако пророкувате или стоите на линията, за да застанете и да говорите, не се отчаивайте, просто говорите същото нещо, което са казали другите, ако то е във вас. Говорете, това е ваш дял, това, което вие имате в себе си. Нека Господ да ни даде благодат да бъдем верни. В 1 Коринтяни Павел трябваше да отговори на един труден въпрос. Той каза, аз ще отговоря според Господната милост. Поради милостта, която аз имам от Господа, поради Неговата милост. Господи, дай ми милост. Дай ни милост, Господи, да бъдем верни. Ти ни даде това, ти го измери това на нас, за нас. Ние не сравняваме себе си с другите. Никой не е друг, никой не е да бъде над другите, никой не е по-добър, никой не е по-малък. В моето тяло аз отнасям до нещо, което аз имах като бреме да споделя вчера, но бремето все още е тук. Имам напреди четвъртото съобщение вчера. Вижте на тялото, моето око, моето ухо, моят нос. Те не се съревновават едно с друго. Тялото се нуждае от всичките членове. Факта, че вие бяхте създадени, изкупени, новородени, доведени до това да бъдете в Господното възстановяване, означава, че тялото се нуждае от вашия дял. Нека да получи милост и благодат да бъдем верни. И сега, завършващата част, това е един вид от духовно завършване, нали, на петте съобщение, крайното слово на Павел към Тимотей и към нас. Господ да бъде с твоя дух, благодат да бъде с тебе, с вас. Мои скъпи братя и сестри, това е начинът, по който ние можем да се подготвим за завършикът на епохата. Това е начинът, по който ние можем да изградим тялото в реалност и да подготвим невястата. Господ е с нашия дух и благодата е с нас. Последното слово в цялата Библия е относно благодата. Последната дума, благодат да бъде с всички нас. Точка А. Господ е с нашия дух
за да може да му се наслаждаваме като наша укрепваща благодат и да се грижим за Божията економика чрез Неговият пребъдваш в нас дух и подходящо слово за изграждането на църквата. Точно сега Господ е с Твоя дух, с Вашия дух, за да ви укрепи и да ви снабди, за да вършите Божията воля, каквато и да е тя за вас. Точка Б. Второ Тимотей започва с дадения ни от Бога дух, който се разпалва и завършва с това, че Господ е с нашия дух, за да бъде наша укрепваща благодат, като неизследимо богат капитал в нашия християнски живот и в нашия църковен живот. Нека Господ да ни покаже на всички нас богатствата на Неговата благодат, все снабдяващата и благодат. Ние имаме хим, никога слаби. Христос живее в мен с Неговата неизчерпаемост. И по-младите, по-новите сред нас, и дори средната възраст, те трябва да бъдат нахранени и нежно загрижени и утешени чрез преживяването на светиите, които са по-зрели от тях. Мой братко, моя сестра, Неговата благодат е достатъчна. Напълно достатъчна. Изцяло достатъчна. И Неговата, тази благодат е с вашия дух. Точка В. Второ Тимотей започва с чудесния Христос като наша спасяваща благодат. И продължава с Него като наша укрепваща благодат. И завършва с Него като наша вечно присъстваща благодат. Амин. Ние все още живеем в епохата на благодата. Тази благодат е неизмерима, неизчерпаема. Аз наистина бях много подпомогнат от молитвата, записана в едно от изучаванията на жизненото изучаване. Брат Ли каза: Господи, моля те, снабди ме с днешния дял на благодата. И той винаги ще го направи. Сега заскучаващата, завършваща последна точка Д. Благодатта е циркулиращия триединен Бог, работещ, течащ, комуникиращ, раздаващ, предаващ всичко, което самият Той е в нас за наше наслаждение. Целият църковен живот зависи от благодатта като циркулацията на Божествената Троица в нас. Аз споменах в началото, поради Божието суверенно, поради Божията суверенна наредба в сегашната световна ситуация, аз не мога да съм с вас в Стокхолм този път за Северната конференция. Но не са само светиите в северните страни, които получават това слово. От другите страни, много голям число руско говорещи светии, ние не можем да сме заедно физически, но не е ли реалност сега точно, че благодатта на Триединия Бог циркулира и тече? Благодарим на Господа за Неговата течаща, супер снабдяваща, преизобилваща благодат. Тази благодат ще ни укрепи, ще ни направи силни, ще ни снабди и ще ни направи способни за завършикът на епохата и за идването на Господа Исуса. Благодата на Господа да бъде с всички вас. Амин.